Интерекспо център, автомобилен салон София. Тук е полицейския щанд. Скоро ще тръгват към марша Левските СК. Брутално. Знаете в кой модел и коя марка се намирам в момента? Ето го и отговора. Това е доста добре измислено. Ако все още се чуете кой модел е, това е Civic. Брат кола, за всички перничани поздрав! Пак не е малко. Да бе, само че комби. Влизам в голфа. Ръгам трета. Като за последния голф. Не е най-удобния, ама тук поне лампичката святка. Тачскрин. Така. Тук някое радио да набараме.
Продаден е. Веднага. Феновете на Honda се държат в Хондата до последно. Не ги дават, докато съвсем не се струшат. Оправят ги при някакви майстори за това. Кой знае колко успяват. О, найс. За ТРВ. Думи на известния CR-V. Двойка, 148 коня или 184 коня. 6,6 разход до 6,7. Почти няма емисии. Тук хората се чуват дали да не го купят. Тайпера замина. Я видим багажника как е. Само се отваря. Браво. Това е много добре. Има място вътре. Гледа ли си бричката? Филип от бричка. Така. Hold to height. Аха. Да, май се освободи. А, не се освободи още. Видим отзад как е за хората. Тези седалки. Някой ги е мърдал. Новото CR-V отвътре. Има място за едно куче. Среден размер. Ексклузивно новия Ярис. Пробваме да влезем вътре, дали ще се събера. Човек висок, 1,75 м. Вътре. Събрах се, има място тавана. Отзад категорично има само две места. Дисплей е по-голям от на CR-V-то. Мултиволан, автоматични скорости, EV мод, Off, Drive мод. Имаме немалка жабка. Много интересно е направено така. Лесно се затваря. Има кухинки за водичка. Сигурно доста хора се чуват дали да не се вземат Toyota Corolla. Дойде момент наистина, това е 2024 или 5 се водят тези модели. Четвърта Toyota Corolla. Не е нещо. Изключително много не ме кефят тя. Не е ясно колко ще издържат. Auto Trip, автоматично подгряване на волана, автоматично чистене на стъкла, тракшъна се маха, жабката.
Стандартна за Toyota. Да. Дур. SOS. Има SOS. Няма да го натискам. Долото се настройва лесно. Е време да я видим отзад. Ще бъде, но просто странично. Не е централно. На новата Pro 39 188 лева с бонус. Разход 4,6 или 229 лева на месец. Крайна цена 57 000. И Шкода напомпаха мускули и показаха една футуристична кола. Vision RMS. Добре дошли в бъдещето. Показвам ви, докато чакаме Шкода Октавията. Не знам за какво въобще има волан, би трябвало сама да се управлява. Местна. Нека ви покажа багажника на Шкода. Огромен, огромен. Я видим как се отваря и затваря. Като вак. Зле. Ако сте се качвали на БДЖ-то, влаковете са на Шкода. Обаче виж какво са направили, това е много хитро. Тази част е леко по-повдигната, ти стъпва точно и тук гънките на... Не, добре се затваря. Това с влаковете не е много точно. Как е волана? Брат, това има най-добро усещане за сега. Така ли? Съотношение... Мигачите ще ги ползваш ли? Не. Да, мигачите не са направени за ползване. Не са много удобни. Това ми харесва. Дай. Ето. Нека да... Най-вероятно е от технологиите, съжалявам за което, но в ефир всичко е наред. Исках да ви... Плътно за мен и всяка една от... It seemed the man that shot his father down had robbed a bank in Jericho. The only thing between them and Mexico was a lonesome dove. The shadows stretched across the land as the shots rang out down the Rio bank. And when the Ford GT.
Значи ако съм казал нещо лошо за Фордовете, не. Влизаме в Hyundai i30. Най-новия модел. Оставя якито. Дръпна напред. Газ. Автоматични скорости. Подгряване на седалките. Мултиволан. Тук това работи ако се пусне. Доста хитро измислено, е вързано с това. Жабката как е? Жабката, това май е най-широката жабка, която съм виждал. Хората са най-после са помислили. Стабилно изглежда това, даже доста стабилно. Да видим тук, мигаче. Не е лошо. Има. Сравнително удобно е. Не, оле, това е сврътка. Значи това е част от екстрите. Само да кажа, че си въртя. Ама, влизаш базова кола, това след 5 месеца ще е скучно, че го имаш. Това е минус. Няма да ми е скучно, че ще карам нова кола. Въпросът е да се придвижа от точка А до точка Б, другото ясно. Да заключим. Да не влезе никой. Добре, това е минуса. Или много хора са отваряли и затваряли. Оп, айде. Отваряйте сега, да ви видим. Брат, тръгваме ли? Да видим какво има под капака на новия Hyundai i30. Оха. Турбо. Там вляво е. Това ще е някакво 3-цилиндрово. Новия Tucson. 160 конски сили, безуловен 9.5, максимална скорост 192 км в час, задвижване HT RAC 4x4, ускорение от 0 до 100 за 9,8 секунди. Търся разход, нисък тестов цикъл 8,5, висок тестов цикъл 6,1, комбиниран тестов цикъл 7 на 100. Дами, това е за вас. Специално снимам Fiat 500. Една от най-симпатичните коли на изложението. Като е двигателя, има място за средно малко куче. Не знам само за Найс. Отвътре. Сигурно точно до волана. Това беше